В един свят, в който силните потискат слабите, тиранията възтържествува над справедливостта. Един герой ще се изправи срещу силите на злото. Името му е... как да му е името? Великолепната бъркалка. Великолепната бъркалка. Той ще използва своя бъркалко въртеж. Той ще обърка плановете на лошите. Той ще обърка детето. Ти не си моят татко. Но злото никога не спи. Той ще трябва да се изправи срещу своя смъртен враг, който... как да се казва и той? Мрачната бъркалка. Лапе, дай на другите от публика да кажат нещо, бе! Твърдият показалец. Твърдият показалец. Твърдия показалец, знаех си, че ти имаш пръст в това. Великолепната бъркалка. Ще съжаляваш, че се забърка с мен. Той може да не е герой, от когото градът се нуждае, но е героят, който вие създадохте.